Те вчера си говориш с един клиент, където точно това обясняваш. Искам бегачка, искам да е 20 000 лева, искам да е пичеловка, ако може и да газ. И такова, за жалост, нещо не съществува вече. Добре. Мустанг V6 не е пичеловка. А това са отгоре твоето микрофона ли е, дето си откова? Това е приемник. Добре, демек нямаме още един микрофон. Ето го бе. Добре, така ли сме? Имаме го бе. Добре. Здравейте, казвам се Лъчезар Савов, още познат като Dakar Guy. Реших, че ми е време и аз да направя някакъв по-адекватен контент, видеа, защото хумористичните са много хубави. Обаче реално хората се оказа, че искат да чуят това, което си говоря с клиентите и да бъде нещо полезно. И в края краища идеята ми на цялото е сега това нещо е да направя видеа, контент, които са реално полезни, реално носят информация от моята работа, моята перспектива за колите, моята гледна точка, която е малко по-специфична от всички останали. Първо, защото аз реално работя с тия коли, тази е клиентска кола, съответно ще продължим да снимаме клиентски коли, ще снимаме и не клиентски коли, но основно ще говоря за коли, които със сигурност работя. Знам какво се очаква, знам какво се случва, ще дълбая в тях и ще казвам нещата брутали honest. Както са, хората да се сърдат, хората да не се сърдат, ще си казвам моето мнение, пък оттам нататък няма да ви е полезно. Днеска ще гледаме така вече към джигитските модели, защото 90-ките поостаряха малко. Днеска ще гледаме F30, колко сме? 32? Примерно, да, брат. Да, значи си ги забравял. F32 клиентска, която си я гледаме горе-долу вече от около година. Така че ще е 4.3.5 мотора за всички гийкове, защото имаш ли BMW, трябва да бъдеш гийк, трябва хората пред блока да знаят точно с кой N или B мотор си. Никой не го интересува, няма абсолютно никакво значение, защото каквото и да гикват, всичките си ги купувате, дали двойка дизел, дали тройка дизел. Некой ако си вземе бензин, ако не се оплаква за разхода, е супер. Така че си говорим малко за този бензинов мотор, тази кола, какво е преживявал клиента с нея, какво аз съм преживявал, съответно какво може да се очаква от нея, колко струва и как и да ги поддържаме, защото те без значение какъв е мотор, ако не го поддържаш, няма абсолютно никакво значение какво се случва отдолу. Първо, всеки собственик на BMW знае, че има едни неща, които не могат да бъдат избегнати. Същевременно и ако трябва да съм честен конкретно за тези модели и на мене ми харесва и отваря значително повече колата, което са черните бъбреци, липчето, обаче много важно, с тези липчета, независимо от къде ги взимате, винаги има, това мисля, че е втория, обаче идва време за третия лип на тая кола. Отдолу става медена пита бронята, защото в момент ти втръсва само да ги сменеш и да се чупат и само дупчи се сърпитките. Неизбежно е това нещо, обаче ако трябва да съм честен, изглежда много хубаво. Така че тези неща всеки си ги прави, собственик с BMW. Правилно бих казал, че са хубаво допълнение. Тук ни липсват, което е волята на клиента ми, че липсват М огледалата, защото веднага ще се фане, че това не е М автомобил, това си е лъкшъри пакетчето с леки добавки, които го прави да изглежда добре. Джантата, която го прави колата доста по-отворена. Неща, които са си окей. Черните акценти. Ще включи после на before и after на колата, защото разликата е доста значима. И минаваме на задната част на колата, която отново има едни допълнения, които правят наистина доста по-така хубаво да правят колата. Тук. И нещо, което е много важно за всяко BMW, за всеки Audi GS, за всеки, който е wannabe. Тук нямаме фалшивата емкова емблема. И моля ви, пичове, не дайте ги слагате тия емблеми на Audi-та, на Mercedes и сета, особено на дизеларките. Дизел AMG е най-хубавото, знаеме. Единствената RS6 дизел, нали, в България. Не си слагате тия емблеми, защото първо, те, които реално разбират, с един поглед виждат, че колата е фейк и не искат да си говорят с вас, а те, които нямат идея, хората или жените, ще не им пука. Така че, моля ви, направете си хубава колата, нека изглежда е така стилно, качествено, и нека да преекспонираме нещата. И най-важното нещо, което отново всяко BMW е препоръчително да има за BMW собствениците. И тук трябва да правим пум-пум-пум-пум-пум. За гиковете, все пак, защото го работя това нещо и се налага да ги знам тия неща, но N55 мотора, който е
стъкленица или спрямо B58 не е хубав, не мога много да се прави. Този мотор си е перфектен, върви добре, 306 коня, които са си фабричните. С проблеми с вериги няма. Вече от към поддръжка масла, филтри е файн. Тук какво мога да кажа, което е важно да се знае на всичките канатки, всичко, което влиза на около 160 000 км, зависи сега за всяка кола и колко е карана и къде е карана. Но на около 160 000 км водна помпа, задължително. Водната помпа е електрическа. Водната помпа струва с труда и всичките допълнителни работи около 3000 лева. Но е толкова, не? Горе-долу, да. Е толкова беше. 2,5 беше помпата, труда. 1600 ме почтах. Кое? На помпата? Водната помпа. Мога да видим и документ. Да, Помня, че ремонта беше 2,5. Беше 4. 4 ли? 4 беше. Няма да го забравя. Добре. Така както и да е, с водната помпа работят и други неща. Така че това е важно и особено като се купува и се избира такава кола, е важно да се знае дали е сменена, кога е сменена, ще бъде ли сменена и съответно да си го коментирате това с човека, защото си е консуматив на тия коли. Колкото по-нови стават колите, толкова повече всичко става електрическо, за да спазваме економите, всичко става консуматив и е пластмасово. Така че има много драми това нещо, както всеки мотор. Не е конкретно за това BMW, не е конкретно за колите, за BMW-тата като цяло. Всичките стават с едни пластмасови антифризисти тръбички, които имат навика да гърмат, да изпускат и съответно сега скоро борихме с тази кола един едномесечен проблем, просто заради едната тръбичка, която сълзи. Така че важно е с всички коли, да кажем след 2012-2014 година, безкомпромисна поддръжка. Особено немските, защото просто една такава тръбичка, мрънка, оттам шашка 5 системи и ходи го търси, кое точно е проблема. Така че важно е, каквото и да си го правите, както и да си го тунинговате, важното е безкомпромисна поддръжка от дребни неща, тип консумативи и в крайна тръбички, кабели и така нататък. Другото важно нещо на това е за всичките бенвисти, които ще си ги тунинговат. Този мотор търпи на тунинговане, но след пак около 150-60 хиляди км, чипа е лесен. MHD-то върши много хубава работа, между другото препоръчвам. Но е добре да се сменят биелни лагери, защото след тия километри, като дигнете мощността на този мотор, не издържат, превъртат, така че не е добре. Ако я дигате над 306 коня, препоръчвам силно да бъде с смяна на биелни лагери, един хубав даунпайп, един хубав кулер, очевидно софтуерчето и да си се направи както трябва. Ако искате да ви издържи, нали, хем да върви, хем да трещи, хем да върви. Така че това е, което препоръчвам. Мотора си върви, здрав е, B58-цата също е окей, но в крайна краща, както всички коли, важно е да ги поддържаме. Сега сме вътре в BMW-то. Първото нещо, което мога да кажа, по принцип, това си е вече само мое мнение. Аз лично BMW-тата отвътре, дали с предишните, дали тези години, никога не се би харесали. От гледна точка, винаги интериора ми се усещал ефтин, винаги ми се усещал едно странно, да не говорим, тук даже може да снимаме. Тези са перманентно винаги изгарят и почват да лепнат, така че това е първото нещо, което трябва да се смени по интериора. Но моето лично не е, аз много не съм инфен, не се усещам много добре вътре, но това си е моето мнение. Сега, ако трябва да ги сравниме с Audi, аз съм пристрастен към Audi от към интериори. Вътре винаги съм се усещал добре, но те са си пластмасовки, всички коли са си пластмасовки. Мерцедесите от тия години пукат да си майката вътре. Тук, ако не е друго, е окей, защото имаме нещо мекичко. Мерцедесите от тия години бих бил доста по-критичен, но като за колата, която си е, имаме си навигацията, имаме си волана, стига ли толкова? Какво повече ли трябва? Това е. Стига толкова. Разкажи малко, че това е луксозния пакет. Това ясно е, че скърца, брат. Ма не, те даже не скърцат. Мерцедесите са доста по-зле. Дали не скърца? Малко е. Малко ли? Спрямо Мерцедесите, това е нищо общо. В смисъл, окей. Защото Мерцедеса там виждаш го едно такова хубаво и излизано, готино и в следващия момент само да не го пипнеш и го и ти се разваля настроението. Тук нещо, което мога да кажа е, че като не е с рекаро седалките, определено в завои, защото, както казах, имам опит тук с колите, освен че ги поддържам като клиентски и имам доста повече време с тях да ги покарам, на завои, на магистрала, защото след някакви ремонти трябва да ги тествам и седат при мене. Следно имам така хубава база за сравнение.
тази спрямо и други коли. Седалките определено препоръчвам, ако ще се кара по завои, да бъде с рекаро седалки. Ако трябва да си ги сменяте, ако такова, определено прави огромна разлика това колкото държи. Но пък за магистрала те са файн. Малко са твърдички, но са файн. Нещо, което за BMW-тата, независимо кои години, винаги са супер ниско долу и волана по някаква причина е супер високо горе. При Мерцедесите не е така. Другото обаче на BMW, което мога да им призная за хубаво, ето тези подпиралки тук. Дребно е, обаче като караш много коли, усещаш такива дребни неща, шибания VAG груп, не мога го схвана това нещо, независимо Audi, Bentley, Passat, без никакво значение. Тук, като си застанеш, си се подпираш, както и да си намести седалката и да се опънеш максимално назад и да отидеш напред по-спортно каране, винаги можеш да си подпреш лактите, еволата на BMW. Mercedes също успя да го направят. Audi G-те, без значение каква е колата, тук винаги ми спада лакътя, въпреки че аз карам малко по-напред, малко по-спортно. Не мога да разбера, но еволата на BMW-то добре са го извисили. От всичкото най-доброто. Ма верно. Какво ще да кажем за интериорчето? Че отзад е тясно и става само за магаре и дрехи. Да, верно, става само за магаре и дрехи. И задължително, като всеки един себеуважаващ себеви, си вървиш с една диагностичка. Защото, като се чуе магическата лампичка и си далече от мене, така да го решим като проблем, трябва поне да звъннеш да кажеш мога ли я карам, не мога ли я карам, така че разхода много бързо го мятам, защото никой не го интересува. Ако си взимаш такава кола, разхода си е колкото 300 коня на кола и без това. В смисъл дали ще е CLS, дето е моя, дали ще е тази сесия 14-15, газ, без газ, ако сложиш по-псен бенк ще стане 20, защото само даваш газ за гърми. Така, сега ще направим едно каране на колата, където го обсъдиме от една гледна точка, така не само от това каране, а от каране по завои, каране по магистрала, всичкото, което е. Първо, аз не съм много фен, но то си е вече до точно това, че си избрал BMW. Динамичността на кутията е определено добра. Тоест, колата винаги се усеща, независимо кое BMW вземе, освен 7 серии, се усеща, че колата иска да върви. Като леко и подадеш, готова е веднага да върне предавки, независимо на комфорт или не. Колата е доста по-подскоклива, доста по-динамична. Аз лично съм малко по-фен на Mercedes кутиите, по-добре се разбираме, но пък те не са толкова добри за спортно каране, което в края на краищата това е The Ultimate Sport Machine, нали, какво ли беше там на BMW. Леко със слипа. Пазиме ли? Той макар че е заминал. Не, лекичко. Аз в повечето случаи, когато карам тази кола или повечето BMW-та от тези години, си ги пускам на Eco Pro, сълза за всички BMW сценари, но аз си го карам на Eco Pro, защото кутията става доста по-мудничка, доста по-рано превключва, което за трафик ми е доста по-комфортно, отколкото постоянното динамично клатене, нали? Защото аз не искам да давам постоянно газ. Все пак си и клиентски коли, като ги карам, не ги ръчкам. Така че Eco Pro-то е много хубаво нещо. Препоръчвам ви да не го оставате с неутрална на коустинг. Първо, че разхода не се намалява, че да заключиме колата. И второто е доста неприятно, защото само пак трябва да вкара скорост, леко подадеш газ, пак кара, после пак неутрална и сега не става. Но на Eco Pro си го карам в града, особено като си по-вървящите коли, защото е доста по-комфортно. Другото нещо с тези BMW-та, рейките аз не съм и много голям фен, защото не се усещам. Мекички са ми, колкото и на спорт да ги пускаме. Емките са файн, но пак са ни такива безусетни, не мога да разбера защо не мога да ги разберат тия волани BMW-та, освен последните G-серии. Предишните генерации бяха супер твърди воланите, буквално трябва да се набираш на него, нали. Тук сме доста по-мекички, аз примерно в завой не усещам особено добре предницата, може и аз да съм крив, но го сравнявам и с други коли. Това е нещо, което мога да коментирам. Определено бих казал, че за Daily Driver, че колата е топ, използвайте ги тия режими, Гюнтер добре ги е измислил, особено за такива капризно опитни с коли като мене, си карам лекичко. Но пък вече тази кола по магистрала върви доста добре. Нещо, което колегата много я харесва тази кола е, че в трафика, понеже е мъничка, конкретно четвъртата серия, в трафика много лесно може да се шмуга. Съответно му е много по-приятно да си я кара в града, на мене ми е се тая. По магистралата е доста стегната, доста културно си върви, изненадващо бърза е с фабричните коне дори. Но тази кола определено бих казал, че ако аз бих си я взел, ще бъде само за завои. Окачването не е като на миналите генерации, където имаше им празен, лек, мек ход, който трябва да обереш, за да мога да легне хубаво в завоя колата. Тук определено са справили по-добре да е по-твърда, особено с по-голяма джанта, което много помага за завой. И съответно тази кола за дефиле определено бих казал, че това е колата.
Аз харесвам повече Мерцедеси, но за дефиле определено не е Мерцедес, BMW, което и да е като генерация, което и да е като години, но особено тази с 19-ката джанта, с това си фабричното си окачване е много приятно за завои. Сигурно никой да се чуди коя от тези двете коли е по-бърза, но и без това ги имаме и двете. И другото най-важно, и двете са точно 306 коня, така че би било любопитно коя върви повече. Така че ги пускаме. Това ми беше искреното мнение за BMW F32 435 и X-Drive N55 мотор, всичките гийски глупости. Това ми беше искреното мнение. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате да видите следващото видео на CLS-а, цъкнете натам, последвайте канала, ще качваме още такива видеа, ще качваме и други тип видеа. Надявам се да ви е харесало. Чао! Чао, бате!